Браво, най-добрите сте, браво! Със следващата песен искам да ви благодаря за всичките усмивки. Така е една хубава песен за всички вас, приятели. А след мен продължават едни от най-добрите. Айде, една хубава хора. Може направо. Красиви и талантливи.
сте, мили приятели. Беше чест и удоволствие да пея за вас. Благодаря ти, Иванка, за невероятното озвучение, за поканата. Благодаря. Бъдете здрави, а аз сега ще потанцувам. Нека благодарим на Теди Еротеева с аплодисменти за това, че беше част от празничната програма за жителите и гости на село Рупите. Изключително ми е драго да видя толкова много хора, които танцуват и се веселят. Тук са най-работните хора в община Петрич, най-работливите, най-трудолюбивите, но сега е време да се забавлявате, защото е вашия празник. След малко продължаваме с прекрасните изпълнения на хора, които всички обичаме. Ще ви ги представя само след като припомня и благодаря отново на спонсорите, които спомогнаха за осъществяването на този празник. Растър Юг и Васил Костов, Община Петрич и Димитър Бръчков, Българ Консерв и Йордан Вятров, Аримар Текст, Универсал Нано Божидаров, Евродор, Потребителна кооперация Струмешница, Мария Дончева, Тим Трейд, ЕТБ и Асен Опринов и Валентин Парапунов. Да благодариме на спонсорите, че направиха празника толкова богат от към програма, а на всички вас благодаря, че се включвате активно. Има ли вече настроение? Има, разбира се. Теди Еротеева и всички до сега създадоха прекрасно настроение. А сега е време с бурни аплодисменти да посрещнем международно известните Йордан Николов и Пиринско Тройче. За вашето добро настроение, само нека да кажа, 10:30, докато те почиват, ще се проведе очакваната от всички томбола. А сега всички на хорото! Благодаря, сърце. Добър вечер, уважаеми жители и гости на село Рупите. Добър вечер, България. Нека ни е честит празника на Пресвета Богородица. Очевидно адреналина вече е покачен, очевидно настроението е на по-висока скала, така че нека запеем песен от сърце, нека се хванем всички за ръце, нека извием заедно здраво българско хоро, тук на площада в село Рупите, маестро! Музика! Айде види! Що плести, празник солено и чести, идвайте в моя дом, ей, приятели. Отворен е за вас, обзори до късен час, радост е всеки год, ще очаквам аз. Нека запеем песни от сърце, нека се хвалим всички за ръце, нека излием заедно здраво българско хоро. Щом за ръцете ние се държим, щом от сърце се дружно весели, и що вечери разстрели, карвайте приятели. Айде специално
що сърце се дружно весели, и що вечери раздели, вярвайте, приятели. Невероятни сте, благодаря ви за аплодисментите, обаче се хващайте, защото само сменяваме ритъма. И тук до мен каня очарователните момичета от фолклорната формация Пирийското тройче. Вашите аплодисменти за Мария Чанкова, Мария Николова и Симона Маракова. И пееме чаши, празниме, скъпи приятели, айде на хорото. И две напред, едно назад! Направо картите ще